Стресена съм. Защо ли? Отварям Фейсбук и всяко второ видео е видео с насилие. С насилие на деца, с насилие над жени и не стари видеа. Видеа на няколко дена, на няколко месеца, което е потресаващо. Аз също съм била насилвана. Била съм изнасилена, била съм и под домашно насилие. И аз самата смятам, че човек трябва да говори за това, което се случва в живота му, за насилието, през което преминава. Да посочи насилника си. Аз съм с двете ръце за това, защото трябва да се говори за това. Но по дяволите чудя се дали е редно толкова много видеа да изтичат в социалните мрежи, защото за децата това е готиното. По този начин виждат как, макар и по не много готин начин, хората стават популярни или влизат така наречен тренд, който идва от Запада, и това насилие, което в момента се получава в България, е точно толкова внесено от Запада чрез тези видеа. И по дяволите чудя се дали това е редно да се случва, дали трябва да се правят видеята и да се качват в социалните мрежи, защото подрастващите виждат това нещо и понеже искат да влязат в тренда, така наречения, и започват да копират. Затова и не качвам видеа. Говоря за това, което аз съм преминала, за моите преживявания. Защото аз мятам, че всеки един човек, който е жертва на без значение какво насилие, трябва да говори за това. За да дава пример на хора, които са в момента в такава ситуация или ще бъдат в такава ситуация. Защото ние сме примера, който трябва да дадем на тези хора, че ние сме се умяли да излезем от тази ситуация, да се съберем, да грабнем живота си в ръце и да не даваме шанс на насилника повече да ни насилва. Много хора седят, мълчат, търпят, не могат да говорят. Само в тишината на нощта. Сълзите им падат като капки кръв от рана. Ръце, които трябва да дадат любов и да ги прегръщат, са стиснати в юмрук за удар. Сърцето, което трябва да топти от любов, нежност и ласка, топти забързано от страх и безсилие. Но вие сте силни по дяволите. Вземете живота си в ръце. Оценете живота, защото никога не знаете кога на насилника ще му прещрака копчето и вашия живот ще приключи. Хора, не мълчете за това. Говорете. Защото това може да бъде вашата дъщеря, вашата внучка, вашата жена, вашият брат, вашия баща, вашия син. Промяната трябва да дойде с нас, но не мисля, че е редно чрез клипчета. Защото децата са наше отражение, наше огледало. Аз съм потресена от това, което преди няколко дена чух от родител. Майка на 11 годишно момиченце му позволява да има полов акт. Друга майка, която я съветва, че това не е правилно, получава в отговор: нека се забавляват децата. Друга майка
Пак на 11 годишно момиченце. Аз възнаграждавам дъщеря си, че отличничка в училище с ногти и сега ще я водя на лазерна епилация. Аз съм на мнение, че няма невъзпитани деца, има невъзпитани родители. Децата са наше отражение. Ако ти мълчиш и позволяваш на съпруга си, приятел, да те насилва и твоята дъщеря вижда това, ти даваш примера на жертва. Тя да мълчи, да приема това за нормално и тя да попадне в същата ситуация, в която ти, като майка, и показваш нагледно. Ти си примера. Ако това е вашето момче, то взема пример от баща си. Той става насилник, защото агресията, която изпитва към него, след време той агресира към жената до него. Говорете. Вземете се в ръце. Живота не свършва с една раздяла. Живота започва с една единствена крачка. Крачката да премахнеш насилника от живота си. Колкото и да е страшно, колкото и да е трудно за теб в момента, това е най-доброто, което можеш да направиш за себе си. Бях в такава ситуация. И съм благодарна на себе си, че избрах да дам правилния пример за моите деца. Че насилието не бива да се търпи. Че любовта не бива да е на всяка цена. Че от любовта не боли. Любовта дава свобода, дава крила, а не тишина, окови и болка. Бъдете силни, бъдете смели, говорете за това. И търсете промяната. Защото промяната ще дойде от нас. Ако чакаме на нашите политици, на държавата, на полицията, нещата няма да се променят. Промяната идва от нас, хората. Когато не си мълчим, когато не прикриваме насилника, когато бъдем смели. И както е казал един велик българин, свобода или смърт, по-ценно от свободата няма.